Пътуваме към Гърция да снимаме клип. Зорито сега ми спеше на лаптопа, да ме е здрав лаптопа. С мен е Жорката. И сега 2 дни почивка, понеже ще снимам и след това се връщам към 7 км. Това беше много гадно. Фантазия в 2 различни държави. Жорката се е налял обаче. Колко са джуниори? В момента моят хранителен режим е бургери с понички. Буквално само това ям. И монстъри. Бе, някъде на юг сме, може да сме на границата, може да не сме още. Сега като стигнем, като трябва да снимаме клип, оп, няма батерия, оп, няма карти. Що нямаме влог? Ами, до сега спах, взех си кафенце. Ето. Монстър искаш куче. Човека бълква, съобразяй се малко куче. Вече сме в Гърция, в някакви полета. Сега отиваме да хапнем, да се видим с Марко и после почваме да снимаме директно. 2 снимачни дни, да има време за плаж. Остава, брат. Там са видя. Снимахме само 2 места, сега ще идем евентуално на трето. Сме на един плаж, много в дълбокото, минахме много в офроуд. Ревю на Хикс-петицата, много е добре офроуд, минава всичко, няма грешка. Сега ще идем на един плаж, дето се надявам да е по-хубав, да направим на Зори малко кадри. Експлоатирам Зори за гледане, да има нещо хубаво в този влог. Имаш много хубави кадри ти, между другото, това направо може да ги вземеш за някой твой следващ клип. YouTube. Днешния снимачен ден финито. Сега може да усложа това без всичко. Изглежда много по-лесно, когато само солет бутре. Снимахме сега на един много як плаж, скинахме залез кадри. Днес много оптимистично погледнах на нещата, мислех си, че свършим толкова рано, че мога да я да бягам. Но май няма да го има това нещо. Тук Зори нещо мрънка. Защо не снимаш сега това, да не изглеждам добре? Нали как виж? Да, това е без фейсапа тук. Ми не е зле, бе, изглежда такова от някакъв скъп клип. Опа, цак. Добро утро. Време е за закуска. Студен гюрус. Станах 8 часа. Алармата ми е за 10. Ужас. Станах да гледам Star Wars. Гледах Star Wars, много тъп епизод. Сега ще хапнем чекаут, зареждаме гориво, отиваме в Солун, снимаме на 4 локации. Ще видим, може да ги намалим, най-вероятно. Последни кадри за видеото на Сладкаристика. И ще отиваме в София. Купрежа. Слагам си видеоите. Що духаш? Защото лепилото, нали знаеш, като го сложиш и трябва после малко да изчакаш, за да почне да лепка и това по-бързо. Не знай, вече знам. Айде, it's a wrap. Сега да влезем да се обаняме. Налей се казва песента, не? Сладкаристика, Мадам Мадлен или Налей. Ама в Гърция. Щом гледате това, значи вече е излязла песента, тъй че може да я видите. Иначе... Много е добре да я чуете и на YouTube, и на Spotify, и всекъде. Каквото каза той, всичко е вярно. И това е, сега толкова. 7 км. Втори километър, минал го доста бързо. Вече почвам леко да се уморявам, сега всичко беше наред. Но нещата ще стават само по-зле, няма търпение. 4 километър. Тук вече свършва всичко нормално. Вече почват да боли, да не ми се живее, не ми се бяга, нищо не ми се прави. Продължавам. 6 км. Всичко свърши вече. Тук нататък целта е просто да не умра.
Ако завърша и не умра, ако направя 7 км, уин. 7. Там Иван ги мина. Колко поле, това ще е в най-голямата жега. Повече не трябва да правя това. Трябва да бягам. Сутрин над вечер. Ги минах. Ще видим откъде ще мога 8. Но не се радвам, че направих 7. Много трудно, много уморен, болеш ма тук. Една добра новина, двете ми колена са супер. Въобще не ме заболяха. И всичко е наред, може би посвиквам. Може би ми е поправена техниката, не знам. Но всичко окей вече. Поне днес да е с колената. За да опразнувам 7 км днес, бонус, едно силово набиране, без да съм загрял. Колко неща ще си контузия и ще мога ли изобщо да го направя. Браво, мен.